нивото ли сме? Андриана взима наркотици. Ширате. Добър вечер, в нивото ебаха чайник, свалиха му номерата, защото караше с ревата. Го ебаха и свалиха го земята, и тогава биде го долу с една цигара. Киджата го потепа и после го подра. Андриана горе. Фостат, нивото ли сме? Андриана взима наркотици. Ширате. Добър вечер, в нивото ебаха чайник, свалиха му номерата, защото караше с ревата. Го ебаха и свалиха го земята, и тогава биде го долу с една цигара. Киджата го потепа и после го подра. Андриана горе. Фостат, нивото ли сме? Андриана взима наркотици. Ширате. Добър вечер, в нивото ебаха чайник, свалиха му номерата, защото караше с ревата. Го ебаха и свалиха го земята, и тогава биде го долу с една цигара. Киджата го потепа